Ще отрежа косата си и после ще я даря на тези, които нямат коса. Все пак решавах, защото да направиш добро дело е хубаво нещо и това ни прави по-добри хора. Какво искаш да постигнеш ти с тази твоя постъпка? Да направя хората по-щастливи, да им вдъхна малко кураж, надежда и вяра и много сила на тези деца. Много ми харесва новата ми прическа и също така много се радвам, защото пак ще зарадвам две деца, а и... Жал ли ти беше, когато ти дрязаха косата? Ми, не. Почти не, защото аз вече знам, че ще си режа косата и като знам, че ще си режа косата, вече знам, че и да ми отрежат, пак ще ми харесва. Искам да обърна внимание на детето, което ще получи част от мен. Бъди силен и достоен човек. Аз съм с теб.